известен още с имената Дякона, Апостола, главният книжар, Тропчо, Ефенди Аслан Дервишови, Васил Лъвски, Аслан Дервишово Кърджало, Драгойчо Дякон Игнати. Първороден син на Иван Кунчев Иванов и Гена Караиванова Тъвчева. Остава без баща още 14 годишен и е принуден да напусне училището, за да помага на майка си за прехраната на семейството. За да може да продължи образованието си, Васил Иванов дълги години с това обучил си Василий, отначало като послушник, а по-късно постриган за монах. Това му дало възможност, ходейки по селата, да опознае по-добре народната мъка и неволия. Войчото не изпълнява обещанието си да го изпрати да учи и Васил е принуден да изхвърля омразното му расо. Преминава в Сърбия, участва в легията на Георги Сава Раковски. Тук спечелва и името си Левски. По-късно става знаменосец в четата на Панайот Хитов. Връща се в България и става учител в село Войниково, Карловско. Още от тогава развива революционна пропаганда сред народа за бъдещето въстание. След това Васил Левски започва своята апостолска дейност от село на село, от град на град, под най-различни имена. Той обикаля родината, основава комитети, организира народа за борба. Всички го посрещат с любов и уважение, слушат го в заклас и изпълняват неговите заръки. Но и врагът не спи. Той ходи по дирите му с една задача – да улови, да ликвидира апостола на свободата. Васил Левски отрекал се от всичко, посветил изцяло живота си на народа. Той убеждава, той зове, които искат да мрат с отечеството си, да бъдат готови. 9 години той скита бездомен, без сън, без покой, под вънкашност чужда и под име ново, и със сърце порасло, и за кръст готово, и носи съзнание, крепост светлина на робите слепи в робската страна. Голяма е любовта на народа. Всички го гледат с благи очи и полагат грижи и усилия да не попадне в вражи ръце. Но намира се предател, който в края на декември 1872 година го предава. След кратка неравна борба, един срещу 16, Левски бива заловен. Дълго Левски е разпитван, но той не издава никого. Държи се смело, смайва турските власти със своето себеотрицание. Смел и през последните минути на прекрасния си живот, Васил Левски, апостол на свободата, е осъден на смърт чрез обесване. 19 февруари 1873 година. Близо край град София е обесен верният син на България, Васил Левски. Цялата страна е потресена. Всички жалят великия син на родината, който отдаде за нея и последното, най-скъпото, в което имаше живота. Плаче родината, майката, която трябва да откъсне от сърцето си най-верния, най-скъпия син, който не пожали ни сили, ни младост, ни живот. Вече 140 години пазим скъпото име. Велики наши поетът посещава своите най-прекрасни стихове. Бележите художници увековечават неговия лик, за да се познава от поколенията. Признателни родолюбци му издигат паметници във всеки град на нашата родина. Летописците са запазили за поколенията мъдрите слова на човека. Посветил се само на една кауза – родината. Ако спечеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само мене си. Ние сме жадни да видим отечеството свободно, па ако щат ме нареди да пасае патките. Аз съм се обещал на отечеството си жертва за освобождението му, а не да бъда кой знае какъв. Там нека съди народа, а не да давам глас със себе си. Това е презряно от човещината за глупаво и най-просто нещо. Този велик човек историята никога не ще забрави. Този човек, на когото ценностите бяха българщината, който ни научи какво е безгранична любов, какво е дълг и саможертва. А величието му бе повече от всичко, защото той не търсеше облаги и признание. Ще го носим с чест в сърцата си. Неговия огън ще гори в душите ни. Ще пазим завета му велик навеки. Левски живее и днес в сърцата на признателните му наследници, днешните българи, за чиято свобода пожертва себе си. Да отдадем почит в негова памет, като склоним глави и
и помълчим за минута. Мълчи! Там близо край град София стърчи, аз видях черно бесило.